Сега ще ти представим един талантлив изпълнител, забележете, който никога не е учил Георги, музика. Само извинявай, да помоля нещо. Още не бива като човек, който прави анонси. Сега ще ви представя... Аз не правя анонси, аз давай, просто представя. Давай Борис да ги прави. Ти се държиш като врачански туч. Борис, се прави ги ти. Аз къв съм. Същия си и ти. И двамата сте един додренки. Значи ще го направя в твой стил. Ще не знам, що и давам думата. Направиш ти в твой стил. Представя ми един талантлив изпълнител, който никога не е учил музика, няма специално музикално образование. Но има! Има изключителен самороден талант. Представя ми песента Human Nature. Изпълнение на Стефан Колев. Eyes, hear her voice, shake my window, sweet seducing sighs, get me out into the night time, for once one word in me tonight, if this town is just an apple. Why, just tell them that it's human nature. Why, does it do me that way? If they say why, tell them that it's human nature. Why, does he do me that way? Reaching out to touch a stranger, electric eyes are everywhere. I'm watching. She likes the way I stare. If they say why, just tell them that it's human nature. Why, does he do me that way? If they say why, tell them that it's human nature. Why, does he do me that way? I like living this way. I like loving this way. Аплодисменти за момичетата от балет Магаданс! Аплодисменти за Стефан Колев. Какво ще кажеш? Много хубаво пее това момче и да дойде да вземе някой папагала, че папагала просто ма разби тук. Толкова му харесва. Слави, стига той е един, също един от учредителите на фен-клуба на Майкъл Джексон. А това момче няма музикално образование, не, така не. Ли? Не. И не е учил музика никъде. Наистина. Това само показва, че талант или имаш, или нямаш. Нали, Георги? Да, така е. Не знам, защо го отнесе към мене, но ти благодаря.